Здравейте, уважаеми сънародници! Вие сте с емисията Актуално на първата българска онлайн телевизия BBR TV. Аз съм Теменушка Мулова в Аванс акцентите. Българският културен институт в Лондон дари материали от първа необходимост на Центъра за настаняване на възрастни хора в Трън. Британският телекомуникационен регулатор Ofcom въвежда нови промени при позвъняването от стационарен или мобилен телефон към някои от телефоните за услуги. Премиерът на Великобритания Дейвид Камерън обеща да организира референдум за или против Европейския съюз. Възпитаници на български училища в Великобритания с награди от международни конкурси. Следват подробно. От 1 юли британският телекомуникационен регулатор Ofcom въвежда нови промени при позвоняването на стационарен или мобилен телефон към някои от телефоните за услуги, започващи с 0800, 0808, 08, 09 и 118. Телефоните с 0800 и 0808 досега бяха безплатни само за обажданията от стационарни телефони. С тези промени безплатни ще бъдат вече и обажданията от номера на мобилните оператори. Всички тези корекции няма да засягат обажданията към обикновените стационарни линии, започващи с 01, 02 и 03, мобилните, започващи с 07, както и обажданията, направени от платени телефони или такива през роуминг, уточняват от Ofcom. Българският културен институт в Лондон дари материали от първа необходимост на стойност 1860 британски лири за обитателите на Център за настаняване на възрастни хора в Трън, съобщиха от общината. Средствата са събрани при благотворителна кампания за подпомагане на социалното заведение. С посредничеството на Българския културен институт британският Червен кръст дари на дома в Трън инвалидни колички и проходилки. Четирима живеещи в Лондон българи са изпратили нови телевизори, бяла техника и спални комплекти. Фирма е направила дарение от 1500 британски лири, с което е закупено спално бельо, санитарни и почистващи препарати. Представителите на Българския културен институт в Лондон са връчили на кмета на Трън Станислава Алексиева и на директора на Център за настаняване на възрастни хора Цветелина Василиева събраните неща в кампанията. Социалното заведение живее 40 души с различни заболявания. Министърът на външните работи на България Даниел Митов ще посети британската столица. Поводът е лекция на тема Външната политика на Европейския съюз, гледната точка на България, която министър Митов ще изнесе в Лондон. Събитието ще се състои на 16 юни вторник от 17.30 до 18.30 часа в новата академична сграда на Лондонското училище по икономика и политическа наука. Входът е свободен, но посетителите трябва да заявят местата си предварително на линк в сайта на посолството на Република България в Лондон. От Великобритания. Премиерът Дейвид Камерън обеща да организира референдум за или против Европейския съюз до края на 2017 година, след като предоговори условията за членство на Великобритания. Британските депутати гласуваха за провеждането на референдум за членството на Великобритания в Европейския съюз, като за националното допитване гласуваха 544 депутати, а против бяха 53. Дебатът беше воден от британският министър на външните работи Филип Хамънд. Преди началото му Камерън заяви в Твитър, че в Камарата на общините се пише историята. Предстои законопроектът да бъде разгледан от комисия, след което ще премине през още няколко етапа, за да бъде приет. Детската фолклорна група Шарени чорапки към българското училище Боян Мага получи поощрителна награда в 6-то издание на конкурса по пеене за деца и юноши в българските общности в чужбина. Префъркна птичка 2015 година, организиран от Държавната агенция на българите в чужбина. 115 заявки за участие бяха подадени от 11 страни – Испания, Украина, Молдова, САЩ, Великобритания, Австрия, Обединените арабски емирства, Германия, Франция, Нидерландия, Швейцария. Най-активно се включиха българчетата от Украина с 52 заявки. Журито в състав Юлия Цанкова – председател, академик Любка Рондова и Маргарита Ралчева – членове,
отличиха фолклорната група на училището в Лондон в раздела за вокални групи. Творбата на Пламен Руменов Георгиев на 14 години от българското училище към посолството на Република България в Лондон получи поощрителна награда в 19-то издание на литературния конкурс за деца от българските общности в чужбина Стефан Гечев 2015 година. За тази годишното издание на конкурса постъпиха общо 245 творби от 14 държави по зададени теми. Защо българският език ме изпълва с гордост и възхищение и празничния календар на българина, пазител на духа, нравствеността и историята на народа ни? Ето и предстоящите събития от афиша на Българският културен институт. На 19 юни в галерия София от 19 часа ще бъде открита изложбата на Михаил Лалов. А на 21 юни ще гостува хор Добрич с ръководител майстор Димитър Вангелов. Хорът е познат както на българската публика, така и с концертите си в Полша, Чехия, Словакия, Русия, Финландия и Франция, откъдето има ласкави отзиви от музикални специалисти и медии. Събитието в английската столица е насрочено за 21 юни от 12.30 часа отново в галерия София. На 19 юни от 20 часа легендарната рок-група Сигнал отново излиза на лондонска сцена. Очаква се шоуто да бъде един летен концерт, изпълнен с много заряд, рок-музика и незабравими хитове. Билети и информация ще намерите на www.bglife.com.uk. И преди да се разделим, какво ще видите в предаванията ни тази седмица и какво да очаквате по BBR TV? Ще ви срещнем с 8-те български бойци от отбора на Спартакус Fight Club и Георгия Надолу темата «Любовта и вдъхновението в мъжката сила». Учителят по кундалини йога, наат йога, три и саунд терапия ще обясни какво представляват тези практики и с какво помагат. В предаването «Творецът в мен» очаквайте разказ за необикновения живот на Ина и Гемадиан, вдъхновението Open Wing и практиките на Карлос Кастанеда. Прекрасната Стефи Стаменова в Лондон, беседа на темата «Следвай сърцето си», «Чуваме ли гласът на сърцето си» и на къде ни води този глас. И още, в точка на пресичане ще видим Стенли и рок-група Джереми, които гостуваха в Лондон в един от известните клубове «Сто клуб». Тази седмица авторите Дания Сладко ще готвят за вегетарианската аудитория, а следващото обещават разхлаждащи коктейли и неустоими десерти за трапезата. Уникални гости, вкусни рецепти, пътешествия и вдъхновяващи истории – това е необикновеният свят на BBR TV. Гледайте ни, за да станете част от него. Вие бяхте с емисията Актуално. От мен Теменужка Мулова. Бъдете здрави!
love makeup. Представя сега Ина и Гамаджиан, кои са те, какво е Open Wing и с какво точно се занимавате след тези прекрасни практики, които направихме в парка. Сега те ще ни разкажат. Здравей, Ина. Хай, Гамаджиан. Ина, би ли ни разказала все мъничко себе си, коя си ти, с какво се занимаваш, с какво правите заедно и след това да дадем думата на Гамаджиан. Да, разбира се. Здравейте, аз се казвам Ина. И се занимавам с масажна терапия и преподавам енергийни движения тук в Лондон и по света. С Гамаджиан основахме Open Wing като нашата мечта да споделим нашите лечебни таланти със света преди 2 години. Но преди да говорим за това,
Ако искате да дадем думата на Гамадиан да сподели с нас неговия житейски опит и неговата уникална история. Хай, Гамадиан! Хай! Приятно ми е да бъдем гости в вашето прекрасно място, където живеете. Би ли разказал малко за себе си и за твоя житейски път? Хай, Гамадиан! It's lovely to be here in your place, and I'd like to ask you to tell us more about your life story, what you want to share with us. I've had a very interesting life. I went overland to India when I was still a teenager, through Bulgaria actually, and into Afghanistan, Pakistan. And I lived with the yogis and sadhus there for many years. Аз имам много интересен живот. Заминах за Индия преди много време с влака през България и през Турция и през Пакистан и Афганистан и отидох в Индия. When I left India 15 years later, I was very ill. Когато напуснах Индия 15 години по-късно, аз бях много болен. I had liver disease, I had tuberculosis, TB, and also many gastric diseases, dysentery, and I was in a wheelchair. Имах заболяване на черния дроб, имах туберкулоза. Имах най-различни стомашни разстройства и бях в инвалидна количка. I had to return to England and my life changed radically. Трябваше да се върна в Англия и животът ми се промени радикално. I spent around 5 years in a wheelchair in pain. Прекарах около 5 години в инвалидна количка и в болка. And then I transferred to sticks and I became addicted to painkillers from the doctor to control the pain. И после започнах да използвам патерици, но вече се бях пристрастил към болкоуспокояващите от доктора, за да превъзмогна болката, в опита си да превъзмогна болката. And I was just partying my life away. И общо взето живота ми беше едно голямо парти. I was at a party one night. A party I would have one time enjoyed and I realized that I didn't have the energy for it. Един ден бях на едно парти. Парти, на което във всеки друг момент бих си прекарвал много добре. И в обаче нещо се случи и аз не го усещах по същия начин. It was in a big house with famous people from the pop world or the film world. Беше в голяма къща с хора от филмовия свят, от поп света, с много известни личности. And I left where everybody was partying and found a room by myself. И аз напуснах мястото, залата, където всички се забавляваха и отидох в една празна стая сам. I put on the TV. Пуснах телевизора. And I felt very low. И се чувствах много зле. Being in a party where everybody was celebrating and I was very down. Бях на едно парти, на една забава, където всеки си прекарваше много добре, а аз се чувствах много, много зле. And as I was thinking about my life, I remembered the good times from my life, where I'd been doing meditation and living the life I wanted. И в този момент, чувствайки се толкова зле, аз си спомних, започнах да си припомням добрите времена от живота ми, когато правих медитация и когато имах повече енергия и се чувствах много по-добре. And from this position, from this sadness, from this depth of sadness, I made a vow that even if I was in pain and even if I was paralyzed,
that I would return to meditating every morning. И от това място на дълбока тъга и болка, аз направих един обет и към духа. И си обещах, взех това решение, че независимо колко ме боли, независимо какво се случва в моя живот, винаги ще медитирам. And it was difficult. It was a big discipline. И беше доста трудно. But I remembered the mood of that vow and I kept to it. Но аз запомних настроението на този обет, на тази клетва и се придържах към нея. After a few years of meditating every day, I noticed that my health had been gradually improving. Няколко месеца по-късно, след като бях започнал да медитирам, забелязах, че съм започнал да се чувствам по-добре. I remember the day very well. I remember the sun shining and I remember thinking maybe I could go and get a book on Tai Chi and practice the exercises. Спомням си този ден много добре. Спомням си, че грееше слънце, беше много хубав ден и аз си помислих, ами може да изляза и да намеря някаква книга, да правя малко упражнения, може би нещо като Tai Chi. So I went to the local bookshop and I actually found a book on Tai Chi, but I thought as I was there I'd check out the spiritual books. And I found two books by Carlos Castaneda. I'd always loved Carlos Castaneda's writings. Отидох в библиотеката и всъщност намерих книга по Tai Chi. Обаче, след като вече бях там, така и така, реших да проверя духовната част на библиотеката и намерих две книги от Карлос Кастанеда. И тъй като винаги съм харесвал Карлос Кастанеда, реших да ги проверя от тях. What was really interesting to me was one was a book of movements. Най-интересното нещо за мен беше, че едната от книгите беше книга с движения. For energizing the body, for strength, for focus. За енергизиране на тялото, за повече сила, за повече фокус. And Carlos Castaneda had written about this magical apprenticeship that he did. И Карлос Кастанеда беше написал за неговия, за неговото магическо учение, което той е минал. And it had always infected my imagination. И то винаги е завладявало въображението ми. He wrote about non-ordinary states of perception. Той е написал за... значи той е написал, той е писал за необикновени нива на възприятие. I started practicing the movements from the book. Започнах да практикувам движението от книгата. And built up a practice over a few years. И за около няколко години натрупах практика. Little by little. Малко по малко. Of course it was very amusing because I was on sticks. Беше много весело и забавно, защото аз бях на патерици. A lot of my practice was falling over, actually. И повече, по-голямата част от практиката ми беше да падам. But gradually my balance improved, my strength improved, my vitality improved. С времето моята сила се подобри, моят баланс се подобри и моята виталност, жизненост се подобри. And I got hold of a video of some of the movements. И даже намерих видео за с някои от движенията. And I practiced resolutely every morning after my meditation. И аз практикувах без изключение всяка сутрин тези движения. One day it seemed like a day like any other. Един ден беше ден както всеки друг. I did the practice and I was sweaty and I went to the bathroom to shower. Бях си направил практиката, бях си изпотил и се отидох в банята да си хвърля един душ. I undressed and I looked in the mirror on the back of the door.
Съблякох се и се погледнах в огледалото на гърба на вратата. And I, looking at myself, I felt a wave of affection. И гледайки себе си, почувствах една вълна на на харесване. I was seeing an inner beauty to myself. Виждах вътрешната си красота. A beauty I'd only ever seen in the opposite gender. Красота, която досега винаги бях виждал само в същества от противоположния пол. I started entering into a trance-like state, just looking at myself. Започнах да влизам в състояние подобно на транс, само като гледах себе си. I was really drawn to my gaze. Наистина бях прикован от погледа си. In the teachings of Carlos Castaneda, Don Juan, his teacher, had told him to cross his eyes to enter into non-ordinary states of awareness. В ученията на Карлос Кастанеда, Дон Хуан, неговия учител, му обяснява как да разфокусира погледа си като като гледа, за да достигне необикновени нива на съзнание. I knew this trance state was very unusual. И аз знаех, че това, че този транс, това състояние на транс беше много необикновено. And it was intensifying. И беше някак си натрупващо се. There were two figures in the mirror with my eyes crossed. It had created two reflections of me in the mirror. Имаше две фигури в огледалото, които се бяха кръстосали и образуваха две две отражения, две мои отражения в огледалото. And my left eye was trained in to this second figure. И моето ляво око беше насочено точно в тази втората фигура. In the most surprising moment of my life, this figure stepped out of the mirror. И в най-изненадващия момент в моя живот, в целия ми живот, тази втора фигура излезе от огледалото. Двойникът, както говори Кастанеда, това ли е двойникът? Is this the double that Кастанеда talks about? Да. But the fear was momentary because my consciousness came out of my body into the double. Страхът беше само моментен, защото моето съзнание скочи моментално в двойник. Immediately I was an indescribable being. И веднага аз бях едно неописуемо същество. А какво се случваше с другият образ в този момент? And what was happening to the other figure at that moment? It was in a total trance. It looked dead. В пълен транс, беше в пълен транс, изглеждаше като мъртъв. I knew I couldn't stay in the bathroom with it. It was very uncomfortable having two bodies. Аз знаех, че не мога да остана с него в банята. Чувството беше много неудобно с две тела. I left the bathroom and I went into the front room. Излязох от банята и отидох в всекидневната. And then I started dancing these movements that I'd learned from Castaneda, but in a new way. И тогава започнах да се движа, танцувайки с тези движения, които бях научил от книгата на Кастанеда, но по нов начин. Also many movements downloaded into me from the universe and directed my body. Също така много нови движения се по някакъв начин влязоха в мен от Вселената и аз се движих в нови начини. These were the most enjoyable moments of my life. Това са едни от най-радостните мигове в живота ми. I've spent many years doing meditation in India, doing many practices of the yogis. I always wanted to attain this state of being. Аз съм прекарал много време медитирайки в Индия, най-различни практики с йогите и това са едни от най-ценните
ми преживявания в този момент. Как ти практикуваш сега целият този опит, това знание? Виждаме, че вече си в отлично здраве. How do you practice at the moment all this knowledge and this body of knowledge? We see now that you are in perfect health. When I returned from that experience, my health had improved dramatically. My mobility, my energy levels had been returned. I was like a baby. Когато се върнах от този, от това изживяване, моето здраве се беше подобрило почти изцяло. Аз се чувствах като бебе. Моята подвижност се беше върнала, моята жизненост, аз се чувствах като новороден. And what we know of a baby, they're in the moment. И това, което знаем за бебетата, е, че те винаги са в момент, в сегашния момент. You tell a child in an hour or in three days, they've got no idea. Ако кажеш на, се опиташ да обясниш на едно дете след един час или след три часа, то не може изобщо да се представи за какво става въпрос. So I practice the movements, I practice the meditation, but this gives me the power to stay with my breath all through the day. This is my intent. И аз практикувах движенията, обаче това ми дава възможността да остана в настоящия момент и да остана с дъха си. И това е моето намерение. Колко често през деня си в такова състояние? How often during the day are in this you're in this state? It very much depends on the day, and it's very easy to lose attention at times. But always for 3 or 4 hours a day I am conscious of my breath outside of my sitting practice. And an examined life is? A life not worth living. Живот, който не е изследван, е живот, който не си струва да се живее. Красиво. And open wings custom comes from people in cities that are very, very stressed. And because of their stress levels, they definitely find time to have massage treatments and to join in our program. So the city is actually creating an environment where people really want to feel good. And they realize they're not being satisfied in the life they're living. And they're living in a planet where a lot of what goes on they don't like. Нашите клиенти, клиентите на Open Wing, идват при нас за масаж, терапия и за практики и нашите програми, точно защото те са стресирани и живеят в такъв бърз, забързан живот. И всъщност градът тук не позволява по някакъв начин създава почва за тях да искат да се чувстват по-добре. Значи това е една позитивна гледна точка на стресът, особено в Лондон. So this is a positive point of view of London's stress or the stress in London. Yeah, definitely. Да. Дава възможности за осъзнаване. It gives opportunities for realization and bigger conscious awareness. Also, we know that time is relative. School time used to go on so long when I was a child, and then this holiday, and to start with, it seemed like you've got 8 weeks, and it's and you're back at school. So it's our perception of time that is important. А и също така времето е относително. Когато аз бях в училище, времето в училище изглеждаше толкова дълго. И изведнъж 8 седмици са минали и нали, нашето усещане за време е много важно. И аз си спомням. И моята дъщеря и тя сега в момента преживява подобни неща. And she remembers also and her daughter at the moment is having the same experiences. Добре, може ли тогава сега да получим повече информация за Open Wing? If we can now have a little bit more information about Open Wing.
Как беше създадено? How it was founded? I and my friends became proficient at these movements and practices. Аз с някои мои приятели станахме много добри в тези движения. Naturally it snowballed. И по естествен начин, нещата се разраснаха. Ти би ли споделила твоя опит и въобще как се развиха нещата с Open Wing? Когато аз се запознах с Гамадиан преди много време, може би 10 години, тогава ние бяхме просто практикуващи движенията на Карловска Станеда, енергийните паси. И аз бях стигнала в един период от моя живот, когато имах нужда от промяна. Бях спряла за известно време да правя движения. И тогава някъде около 2012, значи преди 3 години, се свързахме отново, свързах се отново с Гамадиан по Фейсбук. И разбрах, че той предлага интересен вид лечение. Лечение чрез медитация, дишане, да, терапия, също движения, да. И тогава след това лечение той ми каза за Being Energy, бидейки енергия, програмата. И аз отидох на следващия семинар в Женева с Майлс Рийд от бидейки енергия и там всъщност започна моята истинска трансформация с тези движения, защото до този момент аз не можех да запомня нищо. И изведнъж всичко се промени и аз започнах да мога да ги помня. Започнах, разбира се, програма за учители. Може би това също помогна. И в програмата за учители бяхме заедно с Гамадиан. И така се свързахме и много скоро след това създадохме Open Wing. И какъв е твой опит до сега? Как работи? Колко вдъхновени хора има? Колко последователи? Я знам, че пътувате навсякъде по света. Постоянно сте някъде. Да, наистина пътуваме много. За сега работи прекрасно. Ние имаме много поддръжници навсякъде и последователи. Пътуваме в почти по всички точки на света. И много, много обичаме Колумбия. В Южна Америка. И навсякъде хората ни приемат с отворени обятия, защото това всъщност ние не правим нищо за тях, ние просто им даваме една възможност, един прозорец, в който те могат да намерят себе си. Има едно интересно събитие, което ви предстои. Един ретрит, доколкото разбрах. Къде ще бъде? Да, това е ретрит вид лагер, който ще бъде в Индия, в Ришикеш, през септември, от 14 до 20 септември. Ще бъдем една седмица в святата земя на Индия, защото в Ришикеш алкохола, месото, рибата и яйцата са забранени. Там, не знам дали знаеш, се прави много йога. Много йога се прави. Там са ашрамите, където обикновено повечето хора ходят. Пълно е с йога ашрами и ние, всъщност нашия ретрит ще бъде в един йога ашрам. Но ние ще преподаваме енергийни движения и предимно изкуството на прегледа, което е древна шаманска практика, която Карловска Станеда също говори в книгите си, която се състои от връщане на нашата енергия, която сме инвестирали в изминалите си преживявания. И в Ришикеш аз все още не съм била, така че за мен ще бъде много интересно да отида и да прекарам известно време. Гамадиан наскоро ходи в Индия и ми каза за едни много интересни пещери, които има там из джунглата, в които е възможно да се прекара време и да се медитира. Красиви водопади, ще посещаваме места на силата
и ще направим също ритуал с огън, така че ще бъде много интересно за... Понеже съм запозната с всички тези неща, знам за какво става въпрос и колко вълнуващо ще бъде и колко силно ще бъде от енергийна гледна точка и от гледна точка на израстването. Особено прегледа и всички други неща, които току-що спомена. Нещо специфично, което трябва да знаем за този ретрит и което зрителите, ако се интересуват, може да контактуват с вас, за да се запишат или да дойдат с вас? Ами, могат да се запишат и да прочитат повече на нашия уебсайт, който е www.openwing.co.uk. Ако зрителите се интересуват от повече от тези движения и Being Energy или бидейки енергия, на което ние сме инструктори, те могат да прочитат на български за това. Един от нашите съинструктори е българин и има много интересен уебсайт, на който цялата информация е на български и е beingenergybg.com. И естествено, ако имат въпроси, те могат да се свържат с вас. Да, могат да ни пишат имейл. Аз ще намеря там телефон и всичко останало, което е необходимо, за да се свържат с вас. Да, разбира се. Ами, чудесно. Пожелавам ви много успехи. Това, което правите, е супер интересно. Аз самата го опитах. Видях, че е ефективно. И аз съм почитател на такива практики. И ще се радвам отново да се видим с вас, да получим повече информация за това какво се е случило на този ретрит. И какъв е ефекта, как го възприемат хората, какви промени се случват в тях. Да си поговорим за магичната страна и още нещо. Но това ще стане по-нататък. Да, с удоволствие, когато Меги. Се върнете. Много благодаря. Благодаря, Гамадиан. Thank you. Ние също ти благодарим. И до нови срещи с вас. До нови срещи. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на BBR TV. Makeup.
приятели на BBR TV. Вие сте с предаването Точка на пресичане. Намираме се в Лондон, Клуб 100, Оксфорд Стрийт и отново сме на концерт на група Джереми. Може би някои от вас ги познават от нашето предишно излъчване. Аз съм тук в бакстейджа с Ерсин, ръководителя на групата. Ерсин, здравей, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Малко ми е такова, обърках се какво да кажа, че си говорим на български. Вие има-няма, хоп, мина 2-3 месеца и отново сте тук. Еми, да, за наше щастие стана така, че клуба беше много доволен от предния концерт и направи така, че да имаме отново следващ гиг. Той е легендарен клуб. Чудесно. Доколкото разбрах, вие сте на турне. Ще разкажеш ли малко за това? Да. Вече не знам колко дена минаха, малко ми е объркано, защото един ден сме в един град, друг ден в друг и направо и в друга държава. Всъщност нощи бяхме в Дъблин, тръгнахме на 27-ми от България. Имахме 4 концерта до сега. Елсбъри, Базилдън, Ливърпул и Дъблин. Тази вечер сме в Лондон в 100 Club. След концерта тази вечер имаме два концерта в Брайтън, един много-много интересен и голям фестивал за нова музика. Казва се The Great Escape. И още взето това ни е притеснението тази вечер, дали ще мине концерта добре, дали участието на фестивала също така ще мине добре, защото ще свирим заедно с още 400 различни групи, които са избрани от цял свят и всички общо взето са на старта като нас. Има и някои сред тях и вече набрали скорост, доста известни. Но специално аз предумам, имам няколко групи любими, които слушам, искам също да гледам, освен че имам възможност да свира с тях. И така, на път сме. Аз съм убедена, че концертът ще мине тази вечер добре. Билети няма, всичко е разпродадено от преди няколко дни, тъй че интересът е много голям. Виждам, че тук се пишеш нещо. Какво е това? Имена на песните. Това е от кухнята. Всъщност сега в момента подготвяме сетлиста, реда на песните за тази вечер, за концерта тази вечер. Миналия път, когато си говорихме, видях, че имате на масата едно уиски. Сега е същото. Просто обичате тази марка или има нещо друго? Ами, по-интересно е, когато си на път, свириш рок-н-рол музика, да имаш малко уиски със себе си. Това при нас е малко по-различно, защото в крайна сметка ние сме Bushmills Brothers за България, ние сме рекламни лица на Bushmills за тази година. И всъщност благодарение на тях ни се случиха и доста неща. Успяхме да реализираме проекти, които сме планирали много отдавно, но сега имахме възможност. Така че ще използвам и вашия ефир, да им благодаря. Много е хубаво да има някой, който да те подкрепя. Кажи ми какво се промени от... Вие бяхте миналата година октомври месец. Какво... Ноември. Какво се промени за 6 месеца има няма? Еми, за нас много неща се промениха. Всъщност нищо не е същото, защото успяхме да реализираме нашия сингъл Fake Fruits, който всъщност се възприе доста добре в България. Песента стана доста популярна, излъчвате много радиостанции, успя да се добере дори до музикалния телевизионен ефир в България, което е рядкост за такъв стил музика. И още взето за нас е супер-супер голям успех. От ноември месец до сега, всъщност, ние декември месец скарахме сингъла и не се спряли да се случват неща. Успяхме да направим турне в България, преди да тръгнем на европейското турне, на което сме в момента. И сме така главозамаяни. Значи нагоре, нагоре, нагоре и се нагоре. Ами, аз повече няма да ти отнемам от времето, само да не кажеш няколко думички за нашите зрители на BBR TV. Пожелавам на всички зрители на BBR TV да са здрави и да правят това, което им харесва. И ако ви липсва България, идвайте от време на време. Останете с нас, драги зрители, за да видим и част от изпълнението на уникалните Джереми. You try to go.
уважаеми зрители, тази вечер има още една изненада за вас. И това е, днес ще ви срещнем и с музиканта, композитор, певец Стенли. Здравей, Стенли, добре дошъл, на здраве. За първи път ли си в Лондон или не? За първи път съм въобще в Англия, да. Не мога да повярвам. Да. Би ли казал няколко думи? Аз няма да те представям, няма да те питам въпроси, защото ти си достатъчно известен. Би ли казал няколко думи за нашите зрители на BBR TV? Какво да кажа? Освен да аз не знам телевизия, естествено, обаче гледайте BBR TV. Това е какво да кажа. Заповядайте, веселете се. То сега не знам кога ще се излъчи това нещо, да? Ще го излъчите, то вече е минало всичко, но така, да сте живи и здрави, идвайте си по-често и в България. Това е. Да, това е за всички, които не могат да присъстват тази вечер на концерта. Останете с програмата на BBR TV и останете с нас, за да видите изпълнението на тези велики групи и този велик певец. Довиждане и до нови срещи! Yeah!
Благодаря много, пресна Юнче, благодаря. Така, много ми, пресна, благодаря. Здравейте, уважаеми зрители на BBR TV и на предаването Здраве и съзнание. Аз съм Ралица Недева. Здравейте от мен, Жасмина Папа Киряко. Днес гост е Майлс Хеган, очен консултант. Мистер Хеган, добре дошли в нашата студия. Може ли да се представите и да ни разкажете за вас? Мистер Хеган, welcome to our studio today in our program. Please, could you introduce yourself? Thank you very much. Thank you for inviting me. My full name is Miles Christian Hagen. I'm originally from Ghana and came to this country when I was 15. Казвам се Майлс Кристиан Хейген и идвам от Гана, дойдох от Гана, когато бях на 15 години. Разкажете ни как започна вашата история да се занимавате с това, което правите днес. Please, can you tell your story? How you started with this, what you're doing today? Right. When I came here, I went to boarding school in Essex, and from there I went to St Mary's Hospital Medical School to study medicine. Когато дойдох тук, бях в пансион,
на училище и след това отидох да уча в университетска болница Сент Мери. When I qualified, I wasn't quite sure what to do, but I was doing orthopedics and eventually changed to eyes ophthalmology because I came across lots of patients who needed eye treatment. Когато започнах да работя, отначало работех в ортопедия, но постепенно нещата се промениха и започнах да се занимавам с очни заболявания. Over the years I've gone through the grades and for the last 15 years I've been working as a consultant eye surgeon in Surrey. През всичките тези години аз преминах през много етапи и сега работя като очен консултант. А защо точно очен консултант се избрахте? Why you exactly the eye consultant? What is the thing you decided, make you take this decision? Right. The eye develops from all the three basic membranes in the fetus. So any condition that affects the body can affect the eye as well. Skin conditions, internal conditions can all affect the eye. Каквото и да се случва, окото е направено от три различни мембрани и каквото и да се случва с нашето тяло, очите винаги са засегнати. So as an ophthalmologist, as an eye surgeon, you have to know general medicine as well as surgery. Като консултант и като лекар, аз трябваше да знам повече за офталмологията. Как развивате вашата дейност сега? What are you exactly doing at the moment? How you work? You work in a hospital or you work in a private with the private patients? Right. At the moment, I'm mostly NHS. But I do have a private practice as well. В момента работя в NHS и имам също и частна клиника. And my work involves seeing patients in the clinic, dealing with their eye complaints and treating as appropriate. Моята работа в момента е да обслужвам клиентите в болницата, да им давам най-доброто, което мога. So this involves some form of surgery as well. Това включва също и очни операции. Кои са по-голямата част от вашите клиенти? Кои са вашите клиенти предимно? Who is your patients mostly? My patients are mainly the population that we serve is from babies to the elderly. As we get older, we all develop eye problems, so the majority of my patients are the elderly. Ние обслужваме пациенти от най-малките бебенца до най-възрастните хора. Ние работим с всички възрастови групи и всички хора. Но с възрастта пациентите стават повече, тъй като започват да имат повече очни проблеми. А какви са вашите планове за близкото бъдеще и въобще вашите амбиции? What you planning to do in the future? How you think you're in the future? I've been doing ophthalmology for quite a long time and I'm beginning to slow down now. I'm beginning to think about enjoying more life and working more towards charities. Достатъчно дълго време работя като очен лекар и мисля, че е време малко да забавя темпото и да се обърна повече към личния си живот и към подпомагане на различни фондации. Коя фондация желаете да спонсорирате или спонсорирате в момента? Have you got in mind what charities you want to sponsor or support, or if you want to tell us, if not, yes, okay. Yes,
There are several charities which go to the third world countries to do cataract surgery, assess eyes and so on, and I want to offer my services to those charities. Има много има много charities, които бих искал да спонсорирам и главно в моето също по моята специалност да подпомагам с операции на катаракти и на други очни заболявания в третия свят. I have already started exporting equipment to Africa for the charities to start using. Какъв equipment? Вече започнах да изпращам инструменти на организации, за да започна да подготвям работата си там. What sort of equipment you sent already? I've sent slit lamp. It's a machine which is the basic use in ophthalmology, just like most doctors use a stethoscope. With the slit lamp, we can examine the eyes from the front to the back. Вече изпратих машина, която е за преглед на очите и за установяване на, на диагностициране на заболяването. And I've also sent a laser machine. Също така изпратих лазер. To treat the diabetics. За третиране на диабет. Чудесно, те сигурно са скъпи тези машини. Какво ви струва това? Как It's wonderful what you do. Is that cost you a lot? Yes, well, not a lot. I try to, most of the hospitals here renew their equipment every so often and the old ones are discarded. Okay. They are still very useful. They work quite well, so. Много от болниците тук подновяват техниката си и когато, когато има такава възможност, аз взимам техника, която е годна за употреба и по този начин се оказва, че не е чак толкова скъпо за мен. The main cost is the shipping. Най-скъпо е изпращането. Самата доставка до държавата е най-скъпо. Вие се занимавате с това, което обичате. You are doing what you like to, what you love to do? Yes, I do that. Yes, yes. Да, аз обичам това. Yes. Initially I was working to live, but now I live and work. По-рано аз работех за да живея, а сега живея за да работя. Фантастично. И на кое място е здравето според вас? It is fantastic. What is your opinion about the people's health? What do you think about the people's health? Is that the first thing that people think about? Health is very important. I think people tend to take it for granted. They abuse their general health, but... Здравето е много важно. Някои хора смятат, че здравето е даденост, но това не е точно така. Ние трябва да се грижим за него. It's not just physical health, there's mental health, emotional health, and както all физическото, these are... така и психическото ни здраве. Yeah. And all these are important, you know, to maintain a good life. И всичко това е много важно, за да бъде живота ни добър. Изглежда хората започват да се лекуват, когато вече много неща са развалени с тяхното здраве. It looks like the people start thinking about their health where it's already damaged the health. Is that what you think? That's true, yes. Yes. That's something people take it for granted until things are bad and then they start looking for help. Хората мислят, че това е даденост, докато нещата станат необратими. But if we take the initiative and start looking after ourselves, ако ние вземем инициативата в свои ръце и започнем да се грижим за себе си, and before things go wrong, преди да станем зле. Yeah. If things go wrong, you are seen earlier and treated earlier rather than when it's too late. Ако вие по-рано установите какво заболяване имате, е много по-лесно да бъде установено и третирано. Yes. Какво бихте препоръчали на зрителите на BBR TV? What would you be your recommend to BBR TV people? I would recommend that people keep their physical, mental, emotional health up to scratch. Бих препоръчал
хората да се грижат за себе си, да поддържат своето физическо и психическо и емоционално здраве до най-дълбоко, на най-дълбоко ниво. When you're at peace within yourself, когато вие сте на, в мир със себе си, you can extend your love, peace and happiness to other people. Вие можете да, да продължите вашата любов, здраве и емоции, положителни емоции към другите хора. But if you are in turmoil, internal stress, it's very difficult to help others as well. Ако вие сте вътрешно стресирани и не се чувствате добре, е много трудно да помагате на другите. Какво препоръчвате да сте, как да сме в мир със себе си? И някакво мероприятие или нещо, което някакво качество? What do you recommend? How we can be in a peace with ourselves? Any action, anything to do, any thinking about? What's your opinion? I personally feel that we have to be honest with ourselves. Първо се чувствам, че трябва да бъдем честни със себе си. And if you're honest with yourself and you eat well, sleep well, and everything you do to your best ability. Ако вие сте в мир със себе си, ако се храните правилно, ако живеете правилно и здравословно, ако спите добре и се грижите за вашия сън, тогава вие ще бъдете здрави и ще можете да помагате на другите. Then you can be of help to others as well. Тогава ще помагате на другите също. Мистер Хейгън, благодарим ви много за вашето участие в нашето предаване и ще се радваме да ни гостувате отново, ако пожелаете. Мистер Хейгън, thank you very much for being with us today. And we will be glad to have you another time with another discussion. Thank you very much. It's been a pleasure to come here. Thank you. And to all my friends in Bulgaria, all the best. Thank you very much. Thank you. Thank you. Благодарим ви, уважаеми зрители, че бяхте с нас и със здрави съзнание. Благодаря и от мое име. Радваме се, че сте с нас и до нови срещи. Здравейте, уважаеми зрители на BBR TV, българската онлайн телевизия в Лондон. Аз съм Иванка Захаева, в рубриката «Психологът» от предаването «Здраве и съзнание». Темата, която ще дискутираме този път, е грешката. Защо грешката? Защото в разговор с една моя клиентка се поведе вечната тема. Дали греша? Права ли съм? Мога ли да се справя? Правилно ли е това или не? Изобщо дилеми от ежедневието, с които всеки от нас се сблъсква. В нашата родопсихология битува, че е срамно да се греши. Дори се подиграваме и линчуваме, отдумваме този, който е сгрешил. Някога ни учиха, че е лошо да се греши, дори ни наказваха, ако сме сгрешили. Това е нашето възпитание. Това ние сме приели, че грешката е неправилно нещо, че ние трябва да се срамуваме от нея. Но грешки се срещат навсякъде. И в науката, и в изкуството, и в литературата, в целия ни живот. Защо вниманието е насочено към грешките в ежедневието? Защо ние грешим? Защото неправилно сме преценили ситуацията и нашите действия. Отговорът е, защото често нашите емоции ни подвеждат и ние казваме неща под тяхно влияние. Защото зависим от нашия темперамент, зависим от нашия характер, от умението ни да в критична ситуация да реагираме правилно. Често се случва в такъв момент под влияние на страха да блокираме мислите си
да позволим на събеседника да го изслушаме, когато той ни говори. Да не приемем фактите, които ни казват, да ни изслушваме. Всичко това води до определени грешки. Грешки, които са свързани от ежедневието, грешки в общуването, грешки в вземането на правилно решение. Много често се случва в такъв момент страха да ни накара да виждаме само лошата страна от характер на човека, който е срещу нас и който ни говори. Много често се случва неумението да изслушваме, да правим грешни тълкования на всичко това, което чуваме, да вземаме прибързани решения или те да бъдат неправилни. Пример за това са младите хора. Много често те отхвърлят мнението на възрастните или приемат мнение, което е различно от тяхното, защото са самонадеяни, защото не оценяват това, което им се говори. А понякога грешките могат да бъдат фатални, да бъдат непоправими, да стигат до невъзможност нещата да се върнат обратно. Но самонадеяното и самоуверено отношение понякога го срещаме и пред възрастните. То е свързано с начина, по който те реагират, с начина, по който те не премерват ситуациите, в които попадат. Правим грешки, говорим в говоренето, в писането. Грешка е също и в мисленето. Забравянето е форма на грешка. Грешката на езика издава истинското намерение на ума. Така казват древните мъдреци. Има грешки, които са свързани с нашите слабости, с необмислеността. Тя ги наричаме фатални грешки. Ако, примерно, един шофьор по време на път не премери правилно скоростта, той може да направи фатална грешка. Това са нещата от ежедневието ние, с които се сблъскваме. С няколко думи можем да обобщим, че в резултат на неспособността на нашето съзнание да хармонизира цялото разнообразие от процеси, които се активират, могат да се стигне до психиката в определен момент да не може да вземе правилно решение. В някои случаи нашето подсъзнание с спомените, които изникват, също може да ни направи лоша услуга и ние отново да грешим. От друга страна, грешките са и действия. Те не само са негативна страна, не само имат негативни последствия. В някои ситуации грешката може да бъде позитивна. Тя да води до действие, до вземане на по-късно до правилно решение. Първия момент е приемаме за грешка, но ако ние сме последователни, ние можем да се справим. Кое е по-трудно и кое е по-правилно? Да бездействаме или да правим грешки? Има хора, при които това е много трудна дилема. Те дори не могат да отидат един телевизор да купят. То е свързано с много усилия. Дали този, дали този. Нерешителността е по-голямата грешка от това, ако правим грешка в избора си, ако правим грешка в действията, които извършим. Прекалената нерешителност води, трябва да я признаем за най-голямата грешка. При нея се хаби много енергия, емоционална и психическа, защото човек е несигурен и там управляват други процеси. Страхът е в основата на всичко. Страхът да поемаш отговорност за външните обстоятелства, страхът да поемаш отговорност за нещата, които се случват около тебе. Разбира се, не е добре и да бъдеш и прекалено самоуверен, не е добре и да не премислиш нещата. Има ситуации и обстоятелства, които са много важно да се премисля всяко едно действие и всяко едно събитие, което ще се случи. Защото грешките тогава могат да бъдат фатални и в този случай ние трябва да предвидим нашите действия в правилна посока. Там се изисква внимателност, но това не е бездействие. Това не е свързано с онова състояние на нерешителност, което често се случва и понякога казваме, че жените са по-нерешителната част от света. Но в последно време се оказва, че не е така. Много по-често се случват мъже, които са нерешителни в постъпките и в действията си. Така, например, имах клиент, който искаше да реши някакъв здравословен проблем.
Но когато се стигна до вземането на решение, че той трябва да направи някои стъпки, неговата нерешителност го върна назад. Той просто не продължи да се бори за себе си и за своето здраве. Предпочете да остане в позицията, в която беше, да се страда и да търси помощ само от лекарствата. Ако целта е важна и пътя ни води напред, няма значение колко грешки сме направили, защото правилна пътека няма, която да е безгрешна. Всяко едно действие, свързано и с хубава страна, и с лоша страна, и с грешки, и с оправяне на тези грешки, въпросът е да бъдат оправими. Анджелина Джоли казва: ако грешиш, кого го интересува? Това е само твоя работа, защото за едни твоята постъпка може да бъде грешна, но за теб това да бъде правилният избор. Човек трябва да бъде свободен, трябва да бъде отговорен, трябва да знае какво иска да направи. Дори другите да смятат, че това е грешка, ако той е убеден, ако той знае посоката, той ще извърви пътя и ще стигне до правилното решение. Никога в науката, в изкуството няма успех, който да е бил свързан сам с правилни решения. Всеки един успех е поредица от много, много опити и грешки, които са правени. И след всеки опит и всяка грешка е имало ново действие. И това ново действие, свързано с търпението, е довело до положителният резултат. Така че моята препоръка, скъпи, на уважаеми зрители, е: учете децата си да грешат. Не ги оставяйте и не ги наказвайте за това, че те правят грешки. Напротив, поощрявайте ги, защото грешката е свързана с следващата стъпка, с успеха. И ние не знаем точно в кой момент той ще дойде. Но ако той не се страхува да греши, той ще преосмисля своите действия и в следващия смя път ще направи правилното решение. Въпросът е да не се повтаря една и съща грешка. Тогава вече казваме, че това е просто непростимо. Това означава, че ние не сме научили урока, защото грешките са нашите житейски уроци. Ние се учим от тях във всеки един момент. И колкото повече грешки правим, разбира се, те не трябва да бъдат преднамерени, но колкото повече грешки правим, това означава, че ние толкова повече се движим, толкова сме по-активни в този живот. И това води до положително, до движението на света, до положителните резултати. А сега, скъпи приятели, останете със следващото предаване на BBR TV, българската онлайн телевизия в Лондон. До нови срещи!
love makeup. Здравейте, приятели на BBR TV! Вие сте отново с нашето предаване Да ни е сладко. Аз съм Мария и се надявам да ви бъдем полезни. Днес отново гостуваме на Маргарита. Вече я познавате от предишно наше предаване. Тя ще приготвя за вас само вегетариански ястия. Здравей, Маргарита! Здравей, Мими! Какво ще ни сготвиш днес? Днеска ще ви покажа имам бълда. По-манастирски и спаначени палачинки. Моя любим спанак ще присъства в много наши предавания. Чудесно! Ами не ни остава нищо друго, освен да започваме. Добре. Сега ще нарежа лук. Добре. За имам бълдата по-манастирски ще ни трябват 5 големи патладжана. Добре. 4 глави кромит лук, 1 глава чесън, поне 10 скилитки, 4 червени големи домата, зехтин или олио, 1 връзка магданоз, сол, червен пипер, черен пипер, други подправки по вкус. Добре. Нарязваш лука на ситно. Лука се нарязва на ситно. Всички продукти се нарязват на ситно за имам бълдата. Това ястие е много интересно. Не знам дали знаят нашите зрители и ти самата дали знаеш, че това ястие е дошло в нашата страна от Турция. И е специфично за турската кухня, но нашия народ много от ястията ги подобрява и като вкусови качества, и като изпълнение. Така че вярвам, че това е вече нашия вариант, българския. Да, горе-долу е така. Имаш право, предусетила си по вида, може би, на продуктите. Mm-hmm. Това е една рецепта по-манастирски от манастира Атон. Да. И има естествено българско участие. Да, затова реших точно тази рецепта да покажа. Чудесно. Наливаме олио в тигана, за да изпържиме патладжаните, които аз предварително съм обелила, посолила и те престояват около 4 часа със солта, изцеждат се и се измиват много добре, да падне тази течност в тях, която по някой път пречи на горчевината, да пречи на стомаха. И така ги свързваме от двете страни. Да.
повкусяваш го. Черния още. Пипер, повкусявам го. Червения пипер ще го сложа на края, за да не прегори и да не горчи манчета. Слагам лютите чушлета, който обича люто, може да си сложи люти чушки, което е добре за метаболизма на човека. Засилва умята на веществата и човек чувства по-здравословен и е здравословен. Естествения антибиотик, нали така? Да. Добре е да кажеш на нашите зрители до какъв цвят на лука запържваш. Трябва ли да се избистри или трябва да стане златист? Да, лука трябва да стане златист, да се изпържи хубаво, до златисто, но не, да не прегаря естествено. Сега прибавяме другия вид лук, чесъна. Да се окупи. Не е нужно да се изпържа много чесъна, за да може да запази свойствата си. След това прибавяме доматите. Предварително настъргани, да? Настъргани на ренде или много тикно нарязани. Оставяме да се изпържат доматите. Да се изпари водната им част, да? Не толкова. Не напълно. Не напълно, но да се изпържат. Добре. Доматите вече са се изпържили. Добавяме червения пипер. Червения пипер му трябва 2-3 разбърквания само, за да не загори. И след това добавяме магданоза. Добре е при това ястие да се слагат корените на магданоза, защото те са много ароматни и по този начин придават вкус на ястието, свеж вкус на ястието. Всъщност това е последната съставка, която слагаме от плънката, да? Да, това е последното. Сега ще сглобиме ястието и манда. Намазняваме тавата с олио. Слагаме парчетата и манголда. Заливам ги отгоре с домаки на плънката. За да може да при печенето ги сложим във фурната да се вкусат. Патладжана да поеме всички вкусове от плънката. Да, да поеме всички вкусове от плънката. И да стане нашето ястие перфектно.
ястието е много бързо за приготвяне и много лесно. Много бързо, много лесно. Който обича патлъчани. Една прекрасна рецепта. Сега ще ги сложим в предварително загрятата фурна. След като загрееш фурната, слагаш патлъчана, намаляш ли фурната? Или продължаваш да печеш на същите градуси? Не. Загрявам фурната на максимум. Слагам патлъчаните и намалям на 220 градуса температура. Да, и печеш за? За колко време? Печа за някъде около 30-40 минути. Добре. Всичко това го казваме, защото наистина печенето на едно ястие е много тънка работа и трябва да се знае точно времето, за което трябва да се приготви това ястие. Ето сега го намаля. Докато се изпече маймбълдата, аз през това време ще направя спаначени палачинки, в които съм тестото съм го направила от обикновено палачинково тесто. И съм добавила бланширан, 200 грама бланширан спанак и 350 грама брашно, 500 мл млеко, половин чайна лъжичка сол и масло от около 80 грама. И е необходимо олио за пържене. Значи, така изглежда по този начин. Малко по-редко от палачинковото тесто трябва да е. Е необходимо да се направи, за да може да се изпече по-добре, защото вътре все пак има и спанак. А искам да ти попитам маслото как слагаш? В какъв вид? В студен вид или го затопляш предварително и го слагаш в палачинковото тесто? Леко го затоплям, за да стане малко течно, да, да може да се да е в процес.
лъчинката я обърнахме и чакаме да се изпече от другата страна. Стана перфектна. Ще направим една салата, собствени декорация. Към хубавата вкусна палачинка. Тя е готова. Сега ще я извадя. Е приготвена с български лимец, който е за место брашното. За место брашното. Да, това е брашното. И мандълдато също е готово, да? И мандълдато е готова и е украсена с салатата. С зеленчуци, да. И отново виждаме карвинг изкуството ти на един така много интересен патладжан, избран специално от теб, предполагам, с това нусле. Да, да, да. Имах късмет, че го намерих такъв с... нерядко се среща. И специално го търсих, за да бъде малко по-артистичен карвинга. Смятам, че това, което правиш, е страхотно и начина, по който презентираш твоите ястия с дизайн на карвинг изкуство, е просто невероятен. Искрено се надявам, уважаеми зрители, че всичко това, което ви показахме в днешния ден, ви е харесало и ще ви бъде много вкусно. И не остава нищо друго, освен да ви пожелая до нови срещи. Марго, да кажеш нещо на нашите зрители? Да са живи и здрави и много щастливи и до нови срещи. Да ви е сладко, приятели. Аз съм Мария, гостувахме на Маргарита. Останете с BBR TV.